Здравейте, дами и господа! Това е поредният епизод на Последен дъх. В него ще говорим за една от най-трудните фази по време на обучението – интензивната подготовка. Всяка една армия, всеки един военен курс има такава интензивна подготовка и тя е позната като Hell Week. Тази интензивна подготовка има за цел да срине човек. Така е направена да тества физическата и психическа издръжливост на всеки един кандидат. Много хора си мислят, че трябва да си много здрав, много издръжлив, много бърз, за да минеш такава интензивна подготовка. Това са важни качества, които трябва да притежаваме, но най-важното качество е да имаш здрава психика. Многократно бях свидетел как силни и здрави момчета рухват на втория ден, просто защото няма такава психика. Интензивната подготовка, която карах в Африка, беше пълен ужас. Проведе се в един огромен резерват, който имаше абсолютно всички видове животни и доста често беше удрани от браконери. Като цяло браконерите и лъвовете не ме притесняваха. Притесняваха ме повече отровните змии и всички други малки гадини, които с нетърпение чакаха да влязат в нечий спален чувал или кубинки, които бяха оставени без надзор. Първият ден от интензивната подготовка беше най-спокойния. Когато пристигнахме на място, имахме задача да направим лагер и да си построим подслон, под който да спим и да се крием от слънцето. След това инструкторите проведоха лекция за животните и тяхното поведение и какво да правим, ако се срещнем с някои от животните. И след това ни накараха да се разпределим по двойки, защото навсякъде трябваше да движим по двойки. Няма значение дали отиваме да проверим нещо или да ходим по голяма нужда, винаги трябваше да сме по двойки. Разбира се, и остатъка от деня преминаваше в тежки физически и психически натоварвания. Постоянно се грижиха да сме изпотени и кални. Кални, защото когато видяха, че сме целите мокри, винаги не караха да пълзим в калта. Всеки ден минавахме по 20 до 25 км, може би, преходи. Казваха, че са с научна цел, да научим за дърветата, храстите, терена, животните, но за мен си беше чиста изгърбванка. Забравих и да кажа, че получавахме само по 2 литра вода на ден. С вода, която трябваше да готвим, трябваше да пием от нея и дори да бяхме разпределени по двойки, тая вода не стигаше за абсолютно нищо. Не го пожелавам на никого да е жаден, да е изморен, да е супер горещо и да трябва да пие по 1-2 глътки на 10-15 минути, защото просто не знаеш кога ще да бъде следващото пълнене. Спомням си на един от преходите, 2 от момчетата си изпиха водата още на първите 5 км, което страшно много ядоса инструкторите. И те бяха принудени да ни заведат до реката. С уговорката, че ще ни разреши да си напълним вода, но не трябва да казваме на никой, защото ще да последва много тежко наказание. Водата от реката не беше нито вкусна, нито много чиста, но си спомням, че толкова много изпих, че чак ми се доповръща. Разбира се, веднага и след това последва и наказание от инструкторите. Нямаше как. Един да сгафи, всички падахме за лице и опора. Една от традициите на курса се наричаше "Черното е красиво". Това беше истински африкански камуфлаж. Когато ни повикаха инструкторите, един от тях извади една гума и я приготви да я запалят. Докато той приготвяше гумата, останалите инструктори се погрижиха от нас да тече яко вода и да сме много мръсни. След като запалиха гумата, трябваше да бягаме около нея в много тесен кръг и да пеем песни, докато тя изгори. Казвам ви, не беше едно от най-приятните неща. Дима влизаше яко в очите и нямаше как да си ги потъркаш, защото щяхме да вкараме още повече мръсотия в тях. След това дойде и забавната част. След като гумата изгоря и се образува тая пепел, трябваше да я смесим с вода и сместа, която се беше получила, да омажим цялото си лице и всяка видима част от тялото си. Имахме задача вечерта. Трябваше да патрулираме около 5 км до най-близкото заграждение на резервата.
с цел да останем там и да чакаме някои браконьери да влязат. Доста често влизаха браконьери в този резерват и щеше да бъде много смешно, ако тази вечер бяхме хванали някой, изглеждайки по този начин. Както и да е, не хванахме никой и след като задачата приключи, инструкторите ни казаха, че имаме 30 минути да стигнем обратно до лагера, което означаваше, че трябва да тичаме през гората и саваната вечерта. Не беше най-безопасното нещо, нито най-разумното, но никой от нас не искаше да бъде наказан. Тичайки към лагера, постоянно се чуваше някой има ли вода, някой може да ми даде малко вода, мамка му много съм жаден. Аз тичах до едно доста голямо момче, казваше се Мич, наистина беше доста едър, около 2,10 висок. И тичайки до него, изведнъж видях как изважда бутилката с вода и тя беше пълна. Попитах го: Мич, какво имаш в тази, как може да имаш пълна бутилка и да не си пил нищо? Той ме погледна и ми каза: братле, това не е вода, ами пикня. Което първоначално ми стана много смешно, защото бяхме по време на обучение. Колкото и трагично да беше цялото това нещо, колкото и трудно да бъде, инструкторите никога нямаше да не оставят да умрем. И не мисля, че трябваше да се предприемат толкова екстремни мерки и някой да пикае в бутилка и да си пие от пикнята, но ето, че някой го беше направил. Остави го да си пие пикнята, пък аз продължих да бягам с лека усмивка на лицето си. И така де, тази интензивна подготовка все някога трябваше да приключи. Последните 24 часа от интензивната подготовка ни се сториха като 100. Инструкторите през целия ден ни прилагаха тежки физически и психически тормози, а вечерта, през нощта, бяха приготвили нещо, за което никой не беше готов. Standing by the wall, and the guns shout above our heads, and we kiss as though nothing could fall. Тази интензивна подготовка е направена да тества човек. Тя е направена и да оцени малките неща в живота, които всеки ден подценяваме. Чиста вода, топла храна и удобно легло. Мога да ви кажа, че след курса ми беше по-удобно да спя на земята, отколкото на легло. Очаквайте още много интересни истории от Африка. С тях ще разберете за каузата ми, живота на рейнджерите и изчезващите видове животни там. Благодаря ви.